Окей, Apple направиха нещо, което е малко странно. Това е MacBook Neo. Сигурно сте чували за него и аз малко закъснях с клипа, ама сигурно знаете, че той е много ефтин. Да, Apple и ефтин, спокойно. И тук още си като нещо тук не е наред. Около $600 за MacBook, което е добре, защото или това е най-добрият дел, или са отрязали нещо до дупка. Спойлер, отрязали са. Добре, първо чипът. Няма M-чип, който е по принцип за техните лаптопи, а има A18 Pro, телефонен чип, лаптоп, буквално таблет с клавиатура. Ами, Apple литърли казаха, ами ще стане. И знаеш ли кое е най-лошото? Проработи. Перформансът е окей, отваряш апове, бързо е, Safari, направо лети. YouTube няма проблеми, офиса се е чил. И си като, окей, това е legit, после отваряш още неща. И лаптопът е като, брат, стил толкова е по-леко. И тогава си като, чай малко бе, чай да му видя колко е рама. 8 гигабайта. 8 гигабайта рам. Голямата 2026 година. Какво правим тук бе хора? Но пак 8 гигабайта брат. Сториджа SSD-то е 256 гигабайта, което не е достатъчно за един лаптоп. И ако не съществува интернет. GPU-то е вградено. И за видео, лек едитинг, everyday неща е доста добре. Но не е гейминг машина, не си купуваш това за да станеш про геймър, световно ниво, Brawl Stars плеер. Освен ако не играеш Minesweeper. Но и дизайнът тук е по-та хващат. Алумини, тънък, лек, да работят, и цветовете Citrus, Indigo, но изглежда топ, това изглежда като лаптоп за $1200, а не за $600. И това е проблемът. Дисплея е 13 инча Liquid Retina. 500 нита, цветовете са много добре, всичко изглежда много клин, но 60 Hz, ако си свикнал с 120 Hz, ще го усетиш драстично. Батерията е до 16 часа. Това е по-го казват, аз не го вярвам много. Реалността малко по-малко, но пак държи. И това честно е win. Никой не иска лаптоп, който умира по-бързо от твоята мотивация. Портове. 2 USB Type-C, само 2. Единият е по-бавен от другия. Ще ти дадем порт, но не много. Има жак, което е Rear W. Камерата е 180p. И няма да изглеждаш като от 2010, звука става нищо лудо, но върши работа. И тук идва реалността. Това е компромис машина. Малко RAM, малко портове, малко от всичко. Но цената си е $600. Все пак Apple. И това е странното. Не е лош, не е яху или нещо от сорта. Това е просто достатъчен лаптоп. И нормали това звучи скучно, но тук не. Дали ми трябва нещо повече и Apple печелят. MacBook Neo е странен, малко гуфи, малко малко как това работи, но работи. И също така може да проверите линка, оставен в биото на канала ми. Там е Twitch и Discord ми, където съм много активен. И това е странно, защото Apple направиха нещо ефтино и то не е буклук. И това не трябваше да се случи. Аз съм Козейката и до следващия път. Чао!